Здравейте! Във видеото ще обясня накратко каква е разликата между перемпция и погасителна давност. Перемпцията е законов начин изпълнителното дело да бъде прекратено и то по силата на закона. Това се случва, когато взискателят не е поискал извършването на изпълнителни действия в продължение на 2 години. Това прекратяване настъпва по силата на закона и не е нужно за валидността на това прекратяване съдебният изпълнител да е издал изрично постановление или да ви е уведомил с дадено съобщение или по друг начин. Прекратяването ще настъпи по силата на закона. Важна особеност обаче е, че перемпцията не се прилага за дела, при които дългът е за издръжка. Перемпция няма да настъпи и ако в рамките на тези 2 години са извършени изпълнителни действия или са извършени действия в рамките на даден изпълнителен способ. Какво ще рече това? Ако в продължение на тези 2 години, в които взискателят не поисква изпълнителни действия, са извършени насрочване на описи, налагане на запор, налагане на възбрана, отдръжки от трудови възнаграждения и забележете, било спрямо вас или спрямо някои от другите ви съдлъжници по дълга, перемпция няма да настъпи. Но с изключение на тези случаи, при 2 години бездействие, делото се прекратява по силата на закона. Обаче какво се случва с дълга? При прекратяване на база перемпцията, дългът си остава и ако не е настъпила погасителна давност за вземането, кредиторът ви отново може да поиска образуване на изпълнително дело и събирането на дълга по принудителен начин. Ако въпреки обаче настъпилата давност кредиторът стори това и образува изпълнително дело, вие ще можете да се защитите с иск, с който ще искате установяване от съда на настъпила погасителна давност и съответно ще искате и обезсилване на изпълнителния лист, за да не може кредиторът ви да образува изпълнително дело срещу вас или да ви притеснява по друг начин за този дълг. Така че когато получите призовка за дълг, който е сравнително стар, изследвайте тези мои съвети и вижте дали имате начин за защита. Може да ме последвате за още правни съвети и видеа или да питате конкретни въпроси, на които ще мога да ви отговоря при първа възможност.